Здравейте на всички, аз съм Миро Геймс и днес ще играем Euro Truck Simulator 2. Синглплеер, естествено. Нямам... Да, не знам днеска за какво ще говорим. Сигурно в повечето време ще мълча. Така. Къде си направихме едното курсче. 1800 км или нещо такова. Чакайте да разгледаме какво става тук. Сега влизам в играта, не знам... Малко мотокари ще прекараме. Това смятам да е за днес. Ще оставим курса и приключваме епизода, че кой на работа, кой на даскал. Да. Ние сме тук, те малко в Англия. Оф, сега трябва да ги чакам те. Ехе. Аре, чуче, карай. От тук някой. Ха, ще спреш. Ето е, нали днеска бавно си караме, няма да бързаме за никъде. Извинявам се за предния клип, че говоря толкова тихо. Ще се реванширам в този клип да говоря малко по-високо, защото не е хубаво. Защото не е хубаво като се говори тихо. Но говорих тихо поради причината, че имам малка сестра и тя спи на обяд. А клипа е заснет на обяд. И да, това е причината. I'm sorry, блед, Токиок. Ще поджеткаме малко днеска. Аз бърза работа нямам. О, е това да караш на темпомат. Или круиз контрол. То с камион колко бе. Оха. Сега му сваля разхода. Ще е супер. Стига бе, пак ли бе? Наказание за превишена скорост. Нищо. Да намалим. Да, врачът нямам наш. Сега ще напълним малко четвърта, да се знае камиончето. Това е все пак с 730 коня. Трябва да ги ползваме. В следващия епизод смятам да си купя някакво Volvo или
на някакъв друг камион, да не съм само с този. Защото с един камион, да знам. Хем му правя пробег на този камион, хем и скучваме само с един камион. Ето с Англия, как я мразя. Добре, че кой нормален ще създаде ограничение 113? Ме окара с 115 имаш глоба. Е, това е. Окара с 110, делам слушам прекалено бавно. Трябва да са 113, да се знаете. Да, както сте усетили този трети епизод. Не бе, в смисъл, за третия епизод, както сте усетили, аз не мога да казвам Р. Р. Да. Което е много кофти, ама то се свиква да ви кажа. Не всеки е перфектен. Охо-хо-хо-хо-хо. Хубаво, че видяхте с камера отдалече. Аз принцип ограничения нигде нямам. Ай, карам се. Смятам този епизод да е най-малко по-дълъг. Не знам доколко добре се чува играта, но смятам да я увелича малко. Те предполагам, че е окей. Да, добре. Поне за моите уши. За вашите не знам. Клавиатурата се надявам, че не ми се чува. Не е никаква нито механична, нито нещо. Обикновена клавиатура на Deluxe, като цвят бял. Закупена е през 2014, нещо такова. Това ми се бъгна хубавата клавиатурка. И да. Аз съм с най-обикновен сетъп. В смисъл... Два монитора, една обикновена мишка там за 10 лева и клавиатура за 20 лева. Не съм някакъв такъв, дето тук те мишката ми е за 8000 лева, тук те мишката ми е за... тук те клавиатурата ми е за 25 000 лева, монитора ми е тук те 8 бона, другия монитор е 20 бона. Аз не съм такъв човек. Колкото толкова. Важното е, че играе. Къде наскоро във Facebook бях чел в една група, че някакъв пич питаше за видеокарти. И аз съответно, нали, написах там в коментарите за моята видеокарта и че аз съм супер доволен от нея. Тя е 1050 Ti Stormex. Нали, супер доволен съм от нея, в момента и клипове правя и 2 монитора съм включил към нея. Не знам за... за това нещо, което се направи. Задавих се. И предпоръчах му, нали, на човека, обясних му, че съм включил 2 монитора от единия монитор. Нали, си гледам всичко, да, като се към нещо. Си гледам на някакви уроци за това нещо. Ако ми трябва. Скоро ще... И, нали, човека само ми хареса коментара, което е дядам. Някакво тъпо, ама всеки си преценява. Всеки си прави преценката. Каква видеокарта?
да се вземе. Значи видеокартите бяха 1050 Ti Storm Max, като моята, и на AMD тая RX 460 или нещо такова. Повечето, нали, казват, че 1050 Ti е много по-добра. Де сега пълно гледах там на някакви хора видеята. Как предпочитат тази видеокарта. Това ще се направи, че не съм го видял. Как предпочитат тази видеокарта, нали, пред RX 460 или 470 или нещо такова беше на AMD. И като цяло, и аз съм много доволен. 4К видеоклипове ми ги подкара на предличните... В смисъл, последно като бях спускал 4К, ми изкара 60 FPS. Което, да, 50-60 FPS ме на 4К резолюция. В смисъл, примерно в клип на... такъв YouTube клип. Добре, човек, как са 97, бе. Бах ти ограничения. Опа. Гати ограниченията, бе, човек. И аз опите. Да се знаете, мизерници с мизерници. Добре, наказал съм, бе. И, не знам дали сте забелязали новия апдейт в Евротрек. В смисъл, има патрулка на магистрата, която вагони. Така никога не правите. Не е хубаво. Това е новия апдейт с патрулката на магистрата. Те мисля, че оглобяваш 1100 за превишена скорост. 1100 евро. Ви представяте ли се? Това е мизерия. Но това е много хубаво, че има апдейти, не както преди да има някакви мизерни айтеми там. Да, аз не знам как се изкажа, че толкова беше мизерна едно време, когато аз играх. Едно време, като бях със старата видеокарта. Която повече няма да си купя. О, той не трябваше да става. Две щити. 2% щити на ремаркет. Това не трябва да става. Някакъв бълък беше ми писал там в първия клип на Евротрек. Издухай си носа, ве, някаква такива. Абе мой, ако това е някой ще убия, ви. Това ще са някой от моите приятели, защото те такива шибани лавчета се пускат. Което е досадно до някаква страна. До някаква степен досадно, защото да знам. Аз заходвам пиша на клиповете за една майките да след да оправят блока или някакви такива работи. Да, в смисъл някакво тъпо е такова. Пък той е 0-1 или нещо такова, води ми са там, че ме е приятел. Води ми са. Не се знае дали ми е. В предния клип някакви пичове ми искаха Steam акаунта, скоро няма да си го дам, да знаете. В смисъл,
Като направя там живот и здраве 1000 абоната, което няма да е скоро да има. Аз за сега имам 7 абоната, те че... Кой ма гледа? И... Някои хора ми искаха Steam акаунта, скоро няма да си го дам. Не мисля, че е наложително да си давам Steam акаунта. Окей, нали? Да цъкам с вас, ама... Още е рано. Сега от кой портал да вляза? Този. Да, така ще пътуваме. Сегашна работа мотокари. Това е много интересно между другото. Работата, да се казва мотокари. Превозване на мотокари, окей. Обаче сегашна работа мотокари. Идеално. Или свободен като вятъра. Са пълни мизери. Рейшли. Но... Кой още един път са блъсна... Спирам. Не бе, шегувам се, няма го спра. Не съм чак толкова жалък. Това е ограничение. 30. А не... 27, 97, 113 и някакви такива. Да, е мой. О, че. Бах ти прицепалите не са. То с комшията. След малко сега долу ще го изкъртя. Почва човека да си чука. С блъската. Да знам, че аз тук те се опитвам да правя някакви клипове. Сега вярно не са често тези клипове, ама това да направя. Сега си има ангажименти. Оня ден, примерно. Избина тръба вкъщи. Кой? Кой ще я прави? Аз. Защото баща ми работи извън България. И аз правих тръба. Колко сладко. Ама не се оплаквам. Прекалено лесно беше. Скоро може да играя с Johnny in Game. Това момче от моя клас, много пекано, много играе. Мисля, може и да не играем Евротрък. Може предно да играем Майнкрафт. Ама... Да, аз мисля да има с кой да си говоря, да си лафя такова, защото това сам да си говориш не е хубаво. Аре, човече, карай бе.
Начупих си камион заради такива мухлюци. 4 щите. Много са дразнил такива. Спирай, спирай, ще кажеш, че отсъдеш ще идат 200 човека. Ама то ти ботове, аз какво да правя? Делам, че мятам следващия епизод вече наистина да е в мултиплеера, защото с тези ботове много са нера. Ей, ти слънце как бегна. Днеска е някакъв очудващ ден, защото има слънце. Вчера, оня ден, по оня ден слънцето, което е във Варна, не видяхме. И да, то вчера беше някакво такова отвратително времето. Валеше, малеше, студено. Днеска се надявам да е по-добре времето. То Семо Чолаков с неговите... Добре бе, защо бе? То Семо Чолаков с неговия лег бриз вчера ще има издуха. То леко подухваше вчера. Не. Някакви хора бяха ми пратили такова в Steam покани, ама... Не запознавам нито нищо, те я знам, що... Една вертика те... Имаше... такова прецакване. Що там някакъв рандом човек му пратил покана и му казвам, нали? Искаш да ти донет на 200 евро, дай си имейла и паролата и... Нали? Пича остана без акаунт. Ама той нямаше много игри, той имаше 2-3 игри. Сега има 40 човека. Видяхте ли патрулката? Там чака. Мизерниците. И че така. В смисъл такъв, някой ако ми кажа искаш да ти даде една 100-200 евро и да си дам паролата и имейла, няма как да стане. Защото е пълна простия. Аз скоро трябва да завиждам, бе. Скоро 10 км. Извинявам се. Ама, човешко е да кихнеш. Толкова остана, че 258. Още малко и ще поиграем. Да си отида до след 470 км. Да отида там до адреса и спирам, защото така. Нямам че. Не ми е писано за такова да играя, даже всеки ден играя, ама... да не всеки ден, през ден играя. Случва се и всеки ден.
6666 км. Е, на мен не ме писна обаче, като е странката вкъщи някак. Не че аз се гледам, ама... Бате дай ти, бате дай. Не ста. Някакво, я знам. След това моля до 30. Ате. Зергот. Още колко е? 420 км. Добре. 6 часа. Ето вече не ми хареса. Това вече не ми хареса. Да ми гасне камион. Това вече не е хубаво. Оп. Аре, чуче, качвай се. Качвай се, че не съм много лек. 11 тона съм. Товар. Искам някой да ми каже как мога да се дигнат тези светлини да не са им в земята. Защото почвам са небе. Аз също виждам напред, трябва да изключвам дългите. С дългите на всеки му светя. Как мога да се дигнат тези светлини от земята? Нещо мод ли, нещо такова да ми кажете, защото... Наказание. Охо, ето е патрулката, дами и господа, вижте. Видяхте ли? Та смешната патрулка. Ето, сега трябва да светнат дългите. Откъде сме? Да. Което е някакво неприятно за другите. Не ще им пука, ама... Сега първо като съм в мултиплеер. Дело си е регулярно. Те в земята не е хубаво. Имам усещането, че ще ми угасне след малко. 250 км. Ето, видяхте ли този човек ми пресветна, защото е кофти. Следващия епизод че с джойстика, защото... С клавиатурка нещо не ми е удобно. Защото е удобно, ама... Да. Искам да... Да спрам джойстика. Защото да, не съм играл с него.
Практикаме на Logitech, имаме на Xbox. Защото на Xbox бях взел от един авер, пак му го върне, той после пак ми удари. И да. Още 280 км това е. Сега това пак ще им пресветня. Не го дай да не им пресветна. Ето и да ходиш на Даскал не е оферта. Ама... Да, който иска образование, ходи на училище, който не иска образование, работи строител. Строител без образование, само ако тако с основно и тото и се изхрана там 5-6 членното семейство. А.К.А. роми. Evo как място да казва доставка. Ставащо е 20 часа. Да, за 20 часа... Какво ще направим? Ако ще направиш един курс. Също си мръзнах мишката. Yes, 98. Гати боера.
Това вече не ми харесва. Ей! Ето, виждате ли патровката? Сега ще догоним. Сега ще му го уби. Да ви покажа, че 1100 евро взема. Тридесет километра. Фак. Правилно се занимава. Да, в момента бързам и да. Добре, взехме 49 000 евро. Добре. И това смятам да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте клипа и... Чао!